онлайн се опитах да сбера 3 маратонки, но не успях. Правях 2 Пума и New Balance. Двата са мега яки и сега ги поръчах на живо, за да правя кой е по-хубав. Така, ще започнем ден с Пума. Вижте как изглеждат. О, не вижда нищо. Да ги видим. Уау! Синьо, розово и бяло поред мен много се отива. Беката да го яка. Вижте я! Е много меко. Много ми хареса бели връзки. Направо викам да ги нося. Така, много добре. Да видим и другите. Така. Тук са бели. Ето ги. И те са много мекички. Цела подметка. Бели са. Чисто бели. С бели връзки, да си марка нарисувана. И пък са много яки, много ме харесват. Но не знам кои да избера. Сега нека да ги пробвам. Кои да избера първо? Онче, бонче да играя. Онче, бонче, чупено пиронче, риба, сука, махай се тука. Тези. Нямам търпение да ги обоям. Вътре има нещо. Така, сега другата. Много са мигички, направо викам са мои да ги нося, да бягам, да разхождам много с тях. Сега да пробваме New Balance. Тези също са много добри и не знам кои да избера между двата. Според вас, кои са по-хубави? Пума или New Balance? Вече се избрах. И ще ви пиша в коментарите по-късно кои са се избрала. I'll be back.